Добър вечер, уважаеми зрители. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Ветровито, облачно, на места дъждовно и значително по-хладно ще е времето в близките дни. Промяната на времето ще започне още в близките часове и през нощта ще е с променлива облачност, а минималните температури ще са между 14 и 19 градуса. Утре облачността ще е по-често значителна, след обяд купеста и купесто дъждовна. На места ще има валежи, главно след обяд в отделни райони, придружени от грамотевици. Ще е ветровито, с умерен в Дунавската равнина и в западната част от Горно-Тракийската низина, временно силен северо-западен вятър, с който ще започне захлаждане. Максималните температури ще са от 22-23 градуса в северо-западните райони до около 29-30 градуса в южните. И по Черноморието ще е ветровито, с умерен по северното крайбрежие временно силен северо-западен вятър. Облачността ще е променлива, по-често значителна и на отделни места ще има слаби валежи. Максималните температури ще са между 25 и 28 градуса, а температурата на морската вода е около 22-23 градуса. Вълнението на морето ще отслабне и ще е към 2 бала. Ветровито ще е времето и в планините, с силен до бурен вятър от запад-северо-запад. Ще има променлива облачност, често значителна, на места ще има валежи от дъжд, след обяд придружени от грамотевици.